Здравейте, аз се казвам Сабина Коен, актриса съм в Драматично-куклен театър Враца и в настоящия момент играя ролята на Лора в представлението "Хотел между той и ония свят" на Ерик Емануел Шмидт с режисьор Венцислав Асенов. Ами Лора не мога дори да я определя като момиче или жена, или не мога да й дам пол. Тя е душа. Душа, която тръпне да живее, тръпне да й се случат всички неща, които всъщност не е имала възможността да й живее. И по-скоро една ходеща душа, която копнее за среща, копнее за изживяване, за чувства, за знания, за всяко нещо, което може да я докосне и да я промени и тя да мине през нея. Такъв човек на пръв поглед изглежда с всичко, което стои зад това, огромната й сила да преодолее необратимите неща, с които се е родила на земята. И за нея всяка секунда е подарък. И затова на пръв поглед може да изглежда малко вятърничева и повърхностна, но това е защото някакси няма търпение. Иска непрекъснато да се случва. Нещо да се случва, тя да живее, тя да обича, тя да се смее, да тича. И обичам живота! И любовта ми е несподелена, но луда. И наистина докосването ми с нея ми припомни колко е хубаво да обичаш живота, колко е хубаво да се отдаваш на живота, да му се отдаваш целия и да му позволиш той малко да те води, а не ти да му обясняваш някакви неща на живота, какъв трябва да е и какво трябва да е. Как добре го имитирате! Кой? Смущението! Аз не се преструвам. Така ли? Да. Така е добре! Аз наистина не се преструвам. Ох, толкова опияняващо! Знаете ли, на мен ми се случва за пръв път. Тя наистина е много жива и много чиста, а това не се играе. Малко трудно се играят такива неща, така че да внушиш на хората, че наистина си този човек. И ми беше много трудно да се върна назад в времето, вътре в себе си, в моята чувствителност, моята емоционалност и да си припомня така първите ми сетивни и емоционални спомени, свързани с сблъсъка с живота. Това беше най-трудното нещо. Надявам се да съм успяла. Все още не се чувствам напълно сигурна в това, но това беше най-голямото предизвикателство да намеря чистотата вътре в себе си. Чистотата към хората, чистотата към Вселената. Къде си мислите, че сте нещастници? Самият факт, че мога да ходя нормално, но осъзнява достатъчно. И освен това, да не съм обвързан с всички онези тръпички, сонди, катедри. Премиерата е на 5 и 6 октомври от 19 часа в камерна зала в Драматично-куклен театър Враца и ви очакваме с нетърпение.